Ще ви покажем една енергична тренировка, която ще ви помогне бързо и лесно да изгорите калории и да поддържате мускулите си във форма, дори по време на неактивния сезон. Ритъм и чувство. Това е тренировката по спининг за Ани Станчева, инструктор по спининг и пилатес от над 10 години. Все повече се увеличават желаещите да опитат от този така популярен на Запад спорт, отличен начин за изгаряне на калории и намаляване на стреса. Тренировката по спининг е доста добре развива сърдечната дейност, дишането много добре. По отношение на влизането във форма, калориите, които се изгарят тук, са значителни, защото метаболизма работи не само по време на тренировката. Някои програми са свързани с това метаболизма да продължава да работи и след приключването на тренировката. Тренировката е чудесен начин за отпускане на напрежението след работния ден. Качваш се на колелото и следваш темпото и музиката. Много важно тук е настроението, ритъма, който музиката създава. Просто това е настроение, което има в залата при въртенето. Прави тренировката много, много специална като отношение и като усещане. Спинингът е една от най-популярните тренировки в световен мащаб. У нас в залата за групови занимания вече може да се видят и мъже. За щастие много от мъжете вече се престрашиха да прекрачат прага на залата по групови занимания. На Запад е много разпространено карането в зала от мъже. Най-важното в тренировката е удовлетворението за духа и тялото. Категорична е Ани Станчева.